Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как мина рожденият ми ден. Още в 12 вечерта мама и тати ми направиха изненада, излезнаха с бенгалски огън. Аз бягам, защото не обичам такива работи. Ей, стигнаха ме все пак, не можах да избягам. Ето изненадата. Една почерпка за рождения ми ден. Я да видим сега къде ме влот. Ей, в кучката пекарна. Супер! Са от тук си взема торта за рождения ден, лакомства, екстра. Ето, имат най-различни неща, принадлежности, храни, играчки, супер готини работи имат. Ето, почерпиха ме от техните лакомства, които са супер вкусни. Направо много готино си изкарах в кучката пекарна. Добре, че ме довелха тука. Взимаме тортата и сме готови да тръгваме да празнуваме. Вижте колко хубава торта са ми направили.